Спина. Спина. Виж още венки има, виж. Виж ли ги тия другите? Едно по едно, само черните. Мira, виж и тая тук, виж и тая тук. Виж и тук, виж. Tiene espina, José, no. Да. Tiene espina. Айде, идвай. После пак ще ядем. Конкуренция има за това. Като видяха от вас. Като видяха от вас и другите се наредиха да ядат. Сега ги опитат, че още са кисели. Ето, виж. Да, ето виж тук. Значи, ето да видим какво